работи с сингинг крок с комане на карабина с тройно заключване. Последния начин. Така го отваряме. И държим на въженцето. И така го инсталираме. Супер. А свалянето? Свалянето е по подобен начин. Държиме го така да не мърда много. И това е. Супер. Пробай. Май е тренирал. Я го свали сега. Идеално. Дачка супер. Тренирал си го, а? Как си малко? Трябва да си стренира. А в следващото видео ще покажем как стигнахме до тук.